Скъпи колеги от Мелитополския държавен педагогически университет Богдан Хмелницки, най-сърдечно ви поздравявам с 100 годишния юбилей. На всички желая крепко здраве, много професионални и лични успехи и най-главното – дързост да продължите напред. Честит юбилей! Well, Cecilia wants to congratulate our Bogdan Khmelnytsky Melitopol State Pedagogical University with its 100th anniversary. So, Cecilia? Congratulations! 100 years is amazing. Another 100 years more. And can you add what organization do you represent? Okay, so my name is Cecilia Yu, and I am ambassador to UN Geneva for Pepper Humanitaire NGO with special UN ECOSOC special consultation status since 2017. So, and Cecilia came from Australia. Yes, and now we are in Stockholm. Yes, we're in preparing Stockholm. to participate in Nobel Prize Teacher Summit. Well, we're actually in the reception of the mayor in the town hall celebrating the Nobel Prize. And I was actually involved in supporting some of the people from Ukraine that won the Nobel Peace Prize 2022. So it's been wonderful. I'm going to flip this around to show you the people celebrating here. So congratulations. Congratulations. Looking forward to collaborating You've with been you. so brave, and everybody in Ukraine deserves the Nobel Peace Prize 2022. Hello, dear friends in Ukraine. I want to send you my congrats to your 100-year anniversary of Melitopol State Pedagogical University. This is just a little reminder that the sea and natural landscapes support mental health as well as garden therapy does. So good luck for your autumn semester. Дълбоко уважаема академична общност на Мелитополския държавен педагогичен университет Богдан Хмелницки, скъпи колеги, драги студенти! Поздравявам ви с прекрасния юбилей! Вече 100 години вашият университет присъства в научния живот не само на Украйна, но и на световно ниво. Независимо от превратностите на съдбата, от политическите събития, от икономическите проблеми, хиляди негови выпускници непрекъснато разпръскват светлината на знанието в училищата на страната. Преподавателският състав постоянно доказва своят професионализъм не само в областта на педагогическите умения, но и в съответните научни области. Мелитополският държавен педагогичен университет развива своята дейност в мултиетничен район, в който българската диаспора има свое достойно място. С оглед на това особено ценно е въвеждането на преподаването на български език, макар и като факултив. Неоценима е ролята на Центъра по българистика, ръководен от доцент Сергей Иванович Пачев, за проучването на българската диаспора в Запорожска област. Тя е важна за съхраняването на българщината сред потомците на някогашните преселници, напуснали родните места, както пише поета Нико Соянов, не за да търсят лек живот, а българи да си останат. Научната поредица Българите от Северното Приазовие заема важно място както в украинската, така и в българската наука. Международните конференции, организирани вече 15 години, доказват престижа не само на Центъра по българистика, но и на самия университет. Скъпи колеги, гордея се с факта, че в продължение на 4 години бях част от вашия колектив. Прекланям се пред стоицизма ви през последните почти 2 години, когато независимо от сложната военна обстановка, вие се съхранихте като академично звено и не само продължихте занятията си, но доказахте и своя борбен дух. Бъдете здрави, успешни и продължавайте да издигате високо знамето на образованието, науката и националната гордост. Нека вярата в доброто, надеждата в просперитета и преданността към призванието, което сте избрали, бъдат пътеводна звезда в живота ви. Независимо от жестокостта на времето,
което празнувате 100 годишния юбилей. Here we have the congratulations to Bogdan Khmelnytsky Melitopol State Pedagogical University. I'm deeply honored to congratulate the university on its 100th anniversary. I wish all of the students, the faculty, and the staff a wonderful, wonderful anniversary. I'm David Goldberg from New York, and it is a pleasure to send you this wonderful message from Stockholm at the Nobel Prize Teacher Summit. Dear colleagues, congratulations on your 100th year anniversary. I'm Julie Casper, the Director of Teacher Learning and Leadership at Childhood Education International in our Center for Professional Learning. And on behalf of all of us, we send our warm congratulations and best wishes for your anniversary. It's amazing to see all that BKM SPU has achieved over the last 100 years. We are thrilled to partner with faculty in your institution to continue to grow educators and to cultivate learning, broadly speaking, across all of the amazing programs and fields that are part of your institution. As an important state pedagogical university in Ukraine, we know that you have endured and persevered through very difficult times, including your relocation, and yet you continue to thrive. 100 years of teaching and learning, of research and discovery, growth and connection. We wish you that another 100 years and 100 years beyond that, continued success in your research, in your pedagogy, in your collaboration. Congratulations on 100 years. Best wishes for the future. Шановна пані Наталя Миколаївна, дорогі колеги з незламного Мелитопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, більше ніж університет. Убедена съм, че историята на второто столетие на Мелитополската Алма Матер ще пишем заедно в града-герой Мелитопол. Центъра по българистика с единствения в Украйна лекторат по български език, литература и култура не само запази своя състав и богатата си дейност, но с помощта на България направи важни крачки в научното израстване и в популяризиране в Европа и света на общите ни каузи. Вселената се осветява от Слънцето, а човек от знанието. Нека Слънцето на правдата да блесне над Украйна и да продължим заедно по нашия европейски път. Гордея се с вас, благословена съм да съм част от вашата сплотена академична общност. Моят подарък за 100 годишнината на университета е специален том на академичното издание Дзяло, в което са отпечатани приноси на нашите студенти от традиционните ни българистични четения. Многая лита! Виват Академия! Вивант професорес! Уважаема госпожо ректор, уважаеми членове на академичния състав на Мелитопolския държавен педагогически университет, скъпи студенти, приятели и колеги! Приемете моите най-искрени поздравления по случай 100 годишният юбилей на университета Богдан Хмелницки. Юбилеите са прекрасен повод човек да си спомни миналото и да помисли за бъдещето. Спомням си как преди 21 години, през 2002, пристигнах като лектор по български език и литература в Мелитопол. Изпитвах едновременно любопитство и страх. Бях първият лектор от България. Много скоро разбрах, че съм попаднал на точното място сред колеги, които ме посрещнаха изключително сърдечно и с които и до ден днешен сме приятели. Няма да споменавам имена, защото са много и защото се боя да не пропусна хора, които обичам и уважавам. Университетът е такова място, в което срещаш хора, които няма къде другаде да срещнеш. Хора, с които ти е много приятно да общуваш, хора, от които има какво да научиш. 4 години, през които работих в Мелитопolския държавен педагогически университет, бяха време именно на такива срещи и разговори с колеги от всички факултети – филолози, историци, географи, биолози, математици, педагози и, разбира се, музиканти.
Срещи, без които аз вероятно бих бил друг. Няма как да забравя многобройните конференции, проведени на изключително високо ниво, концертите на момичетата и момчетата от факултета по изкуството, грижата и обгрижването на дамите от администрацията на университета към мен. Щастлив съм, че се установиха връзки между Мелитополския държавен педагогически университет Богдан Хмелницки и Югозападният университет Неофит Рилски в Благоевград. Мога да кажа, че моите колеги от Благоевград и до ден днешен с вълнение си спомнят за срещите, разговорите, конференциите, публикациите, които извършиха съвместно с колеги и приятели от Мелитопол. А пък залите в Благоевград, концертните зали в Благоевград и до ден днешен носят спомена за прекрасните изпълнения на музикантите от университета Богдан Хмелницки. Защото университетите са място, където се прави наука, изграждат се професионалисти, но се изграждат и човешки и професионални отношения и това като че ли е по-важно. В този смисъл, голямата история на университета е изградена от малките истории, които всеки от нас може да разкаже. Историите, които са разказвали нашите предци и историите, които ще разказват нашите потомци. Тези истории не винаги са красиви. Университетите, както и хората, преживяват и добри, и лоши времена. 100-годишният юбилей на вашия университет ни потиква да си спомним и едните и другите. И да бъдем уверени, че стремежът към разумът, който е в основата на университетското знание, ще преодолеят трудностите на настоящето, че разумът и доброто ще победят. Честит юбилей, уважаеми колеги! Уважаема госпожо ректор, уважаеми членове на Академичния съвет, уважаеми колеги от партньорския Мелитополски държавен педагогически университет Богдан Хмелницки. За мен е чест да приветствам от името на професор, доктор на историческите науки Георги Колев, ректор на Шуменския университет епископ Константин Преславски по случай 100 годишния юбилей на вашата алма матер. Един век образователно и научно дело в преломни за Украйна, Европа и света времена. Един век, в който вие успешно съчетавате духа и традициите с иновациите и новите перспективи за успешно развитие, винаги с грижа за младите хора. Това поставя вашият университет в челото на педагогическите университети в страната. Нашето партньорство ни сближава и ни обогатява взаимно. Успешната реализация на завършилите образованието си в Шуменския университет студенти от Таврия и специализанти от вашия университет, резултатите от съвместните ни проекти, подкрепата за Центъра Българистика с единствения в Украйна лекторат по български език, култура и литература са свидетелство за устойчивото развитие на нашето сътрудничество. Академичната общност на Шуменския университет ви подкрепя по пътя на вашето успешно развитие. Пожелаваме ви здраве, сили и възход. Честит юбилей!